че много е труден преходът от това да си живял на море повече от 30 години и после като слезеш да светлиш тук. Но като всичко се преодолява, разбира се. Аз пък се си мислих, че човек винаги иска да е някъде другаде. И примерно, когато си на кораба, се си мислиш за свободата, която ти дава брега, че можеш да бъдеш когато искаш, където искаш, че няма да се съобразяваш с нищо. Тая свобода сега как е? То е много странно нещо, защото като сме в морето и мислим за брега. И както ти каза, да си представим, че на брега ще направим едва ли не нещо голямо. Всъщност, просто ни тъгуваме за дома. Или ако не си семейен, тъгуваме за приятелите си, за момичето, което се остава на брега. Това е. А иначе, като слезем една седмица като мине, почваме да вървим с копитото, защото не ми се върват. Защото тук бързо ми втръсва това, за което говорих преди малко. Липсата на ред, на този хаос, просто ме измъчва. Измъчва. Тук на брега няма единоначалие. Докато в морето единоначалието е нещо съвсем естествено. Без това единоначалие и хората забравят. Значи там всичко е ясно и категорично е начертано, написано и се спазва. С пълното съзнание, че ти правиш точно това, което трябва. Всеки си има задължения и ако не ги изпълнява, един ден, той стане и да глътне водата.